Здравейте! Лятно време пържените тиквички безспорно са от най-популярните ястия в нашата българска кухня. И сега искам да ви покажа как можем да направим здравословно пържени тиквички, като не използваме мазнина. И това, което искам да допълня е, че освен тиквички ще направя и ципура за тиквичките. За да ги изпържим ще използваме airfryer. Искам да ви покажа този вертикален airfryer на Philips, който е с две кошници. Много е красив, това е едно бижу в моята кухня. Той спестява място, много по-малък е, а обема е същия като на другите модели. Сега, правил съм различни експерименти с тиквичките и ще споделя всичко, което успях да науча. Първо, се старая тиквичките да са нарязани на еднакви по дебелина колелца. Плюс-минус, няколко милиметра не е проблем. Лично аз да ви кажа, най-много харесвам тиквичките, така както са натурални. Слагам ги, пускам горещия въздух на 180 градуса и пържа. Веднъж обаче реших да се изхитря и да използвам тиквичка нарязана на купчета. Обаче тогава се случи проблем. Мой много близък човек, жена, направи забележка, това не са подучени тиквички. Те трябва да са на колелца, а не на купчета. Защо го казвам? Защото когато са на колелца, по-малко тиквички пържим, когато са на купчета, много повече пържим. Но така или иначе, това, което ще покажа сега е в тази кошница, да подредя тиквичките, които ще пържа. Като по класическата рецепта, тиквичката се овалва в брашно, слага се фолиото, става хрупкава, но това е временно, защото винаги после заливаме с киселото мляко и от тази хрупкавост няма спомен. Искам да ви покажа, когато направя и рецептата с брашно, да видите разликата евентуално. Вкуса няма как да го разберете, но е хубаво тиквичките да не са една върху друга. Може частично да се покриват, но не примерно ето така да ги сложа, да кажем като куличка. Това не се прави, защото горещия въздух няма как да изпържи равномерно тиквичката. Така че ето една тиквичка средно голяма от 250 грама се събира. Но понеже обещах все пак и да направя няколко тиквички с брашно, приготвил съм си брашно, да кажем в тази част ще взема 4 колелца и само ги овалвам. Тук момента с мазнината също е много интересен. Връщам в кошницата на фраера. Тази интересният момент ми беше думата. Когато сложим мазнина върху брашното, ще се получи коричка. Обаче все повече стават хората, които по неясни за мен причини отказват да ядат бяло брашно, пък и изобщо брашно. И аз се съобразявам с това. Не виждам да има вреда, но щом така смятат, не е проблем. Това е, което може да направите. Да си вземете спрей с мазнина, с който да напръскате тиквичките и да се постигне този ефект. Другия вариант е с четка, с олио, намазвате. Безспорно вкуса става различен. Едно е когато има брашно, друго е когато няма. И това е всичко по приготвянето на това фасулско лесно ястие с тиквички. Слагам в кошницата на фраера, за да се изпържат. Много лесно се работи. По принцип има зададени програми за различни продукти, но все пак искам да ви покажа основния начин. Аз съм ги пържил и на 200 градуса, и на 180. На 180 градуса като начало ще включа, вижте как свети. Така можеш да видиш много добре продукта докъде е стигнал. Това между другото много ми харесва. При вечер, като не съм сигурен дали са изпържени крилцата или тиквичките, светвам лампата и без да варя кошницата разбирам. Но както и да е. На 180 градуса за 20 минути. Само натискаме бутона Play и чакаме. Ще покажа и соса, който е много лесен. Така че тук имам скелитка чесън. Тя е малко по-едра. Това е ясно, че е въпрос на вкус. За една кофичка кисело мляко, по-скоро за една тиквичка ще ви трябват около 200-250 грама.
Не е целта да стане някакво ястие само от мляко и много малко тиквички. Така че в случая нарязвам тези скелитки на по-дребно, а по оригиналния вариант е стрити в хаванчето. Можете и това да направите, да станат на кашичка. Аз предпочитам ситно нарязания чесан. Следователно, след като го нарязах сега, ще сложа част от киселото мляко в купичка. Ако искате, разбира се, понеже за мен този начин е най-лесният за правене на тиквички, можете след това и втората тиквичка да спържите и третата. В крайна сметка не седиш на котлона да пържиш тиквички. Това е едно досадно упражнение. Мен не ме дразни. Пържил съм и по 2 часа, и по 3 тиквички и не се уморявам. Но съм чувал от много хора, че това не го обичат и затова предпочитат в ресторанта да си поръчат пържени тиквички, защото вкъщи много време отнема. Сега остава сол. Половин чайна лъжичка, за мен е напълно достатъчно. В рамките на здравословното готвене намаляваме солта и трябва да се опитаме да свикнем да ядем много малко сол. Добавям копър. Вече съм го нарязал. Това са 4 клонки. Ето така. Слагам и олиото. Една супена лъжица. Правил съм и с зехтин. Не ми хареса, въпреки че е по-здравословно. Но не бива да изключваме и слънчогледовото олио, защото то също има много качества. Няма да ги изреждам, всеки може да намери необходимата информация за това. И това е нашия прекрасен млечен сос, с който заливаме пържените тиквички, пържените патладжани, а защо не и пържени чушки. За да няма бездействие, докато чакаме тиквичките, ще направим и ципурата, която вече споменах. Прекрасна риба за пържене и за печене на фурна. Ще я направя в средиземноморски стил, което означава зехтин, лимон, риган, мащерка. Би могло да се сложи и чесън. Знаете, като вземате риба, обърнете внимание очите да са светли и прозрачни. Тъмните очи не е добре. Означава, че рибата е стара. Също като натиснете месото, то трябва да е твърдо. Това е за прясната риба. Ципурата се остъргва с нож или с специална за рибни люспи приставка. Махат се вътрешностите и за вкусната ципура, без значение дали ще пържим на горещ въздух, където става невероятно вкусна, е важно тя да се подсуши. Сега, фритюрника междувременно ми напомня, че е хубаво да извадя кошницата и да разбъркам тиквичките, което е препоръчително да се случи, както по време на пърженето в тиган. Слагаме, пържим няколко минути, обръщаме. Така ще направя и аз сега. Ето така, разбърквам, вече започва да се получава загар. Да се върна на рибата. Подсушете я. Винаги това е много важно за хрупкавата коричка. Сега, втория трик, или пък техника, да посолите рибата и да оставите поне 20-30 минути да престои. Така, тя прекрасно се овкусява равномерно. Но като няма време, и на момента може. Но, повярвайте, 20-30 минути преди готвене посолявате и ще видите, по-скоро ще усетите различният ти вкус. Обърнете внимание, че правя тези пробрези, за да може равномерно да се изпържи месото. Това правя и от другата страна. Ето така. И останалото е лесно. Аз да ви кажа, не махам перките, те са ми любими, те са хрупкави. Иначе има естети, които ги режат. Аз не съм от тях. Естет съм, но не съм от тези, които режат перките на рибата. Така, поръсваме щедро с сол и от двете страни. След това билките. Какво по-хубаво от прекрасния риган. Тук има нещо, което ми яде ригана и ме вбесява. Ако има специалисти сред вас да помогнат,
Вижте, ето, тези неща направо ми бъркат в душата и много страдам. Ако може да ми кажете какво да правя, да пръскам, ще пръскам, за да си спаса реколтата. Или една чайна лъжичка, не, много е, половин чайна лъжичка за 2 ципури е достатъчно, ако е сушен ригана, ако е пресен, както е при мен, стръкче ще е достатъчно. И рибената чубрица. Ако не знаете, това е мащерката. Стана популярна в по-голямата част от страната. От нея слагам тук. И наситнявам, доколкото е възможно, листенцата на ригана най-вече, иначе мащерката няма нужда да се реже. Парфюм. Парфюм за риба и не само. В Никопол много я ползват мащерката, там задължително рибената чорба я подправят и не само. Така, наситнявам на дребно всичко това. Лимонов сок. Сега изцеждам малко лимонов сок. Ето така, малко в сърцевината. И тук малко. И по същия начин подправям с лимонов сок и втората ципура. И от двете страни слагаме от подправките. Черният пипер, който иска да слага, не е никакъв проблем. Става пикантно, става ароматно. За мен това не е от задължителните подправки. Ето така, деликатният нюанс на тези билки вече е върху рибата. Следователно слагам ципурите. Ето така. Тези са от 300 грамовите. Струйка зехтин, не повече. Ей така. На същата температура от 180 градуса пържим, но с горещия въздух. И следователно трябва сега да настроим таймера за кошица номер 2. Ето тук, приятели, виждате, имаме кошица 1, имаме и кошица 2. Там можем да печем каквото си пожелаем. Както вече виждате, отгоре е вегетарианското, отдолу е рибното. Даже имаме програма за риба. Не се налага да помниш. Хайде да видим какво ще стане с рибата. На риба той препоръчва на 200 градуса да пържим за 18 минути. Ще го послушам. Преди това обаче да видим какво се случва с тиквичките. Те са почти готови. Още 2-3 минути. Но това, което искам да покажа е тиквичката с брашно. Ето я. Тя придоби вид като истинска пържена тиквичка. Докато другата е по-бледа. По-бледа, но още малко трябва за тези, които са без брашното. Ето ги. Тези, които са с брашното са... Чакай сега да ги извадя, да ви ги покажа. Ето е тази. Ето и тази е с брашно. Виждате тяхната окраса, загар, аромат. Значи още малко ще оставя да се дозапържат, което означава 4 минути, за да се постигне това, което аз поне търся. Казвам това време за готвене относително, защото има тиквички с повече вода и съответно трябва повече минути за готвене. Така че отново трябва да изберем кошница 1, 180 градуса и колко минути? 4. Хайде 5, няма да прегорят. Бяхме стигнали до темата риба, натискаме play и магията започва. Яденето грейна. Вижте сега как изглежда и изпържената вече риба. Тя е с прекрасна хрупкава коричка. Ето и е въпросната перка. Абсолютен чипс. Вкусотия. Как може хората да хвърлят най-вкусното? Не всички, де. Има объркани типове като мен. Но тази хрупкавост е резултата от вертикалната технология Rapid Air, което означава, че вентилаторите и нагревателите при този фраер са разположени отгоре. И това създава по-равномерно изпичане. Докато при повечето фритюрници
нагревателите и вентилаторите са разположени в задната част на кошницата и така се получава един по-статичен въздух, по-статично готвене, така да го наречем, струята въздушната. Ето ги и тиквичките. Те са чудесни. Така, вземам от тази, която е с брашно. Ето тези са с брашно. А пък тази е без брашно. Тази с брашното е по-горчива. Не е неприятно, но усещам горчивината. Това е логично, защото е започнало прегаряне. А пък другата е много сладка. Буквално като бомбона. Не, разбира се, карамел му, но нека сега да видим и как изглежда ципурата. Да я сервирам. Ето я. Ще я разрежа, за да видите, че наистина е изпържена, но коричката продължава да е хрупкава. Ето така през средата правим прорез, за да отделим филето. Така най-лесно се отделя. Особено за децата. Спазвайте тази техника, за да им дадете чисто месо, без никакви кости. Пиршество. По нищо не отстъпва, даже смятам превъзхожда изпържената в олио риба по ред причини, защото вкуса е изключително силен и интензивен. Това е приготвената ципура на ерфрайера за всички, които се стремят към здравословното готвене, към лесното в кухнята. Ето, няма неизпържена част, няма сурово. Всичко е така, както трябва да бъде. Ей, така махаме коста. И можем да си хапнем чудна риба. Прекрасно. Така, а пък за тиквичките, аз лично не ги обичам с кисело мляко, но понеже такава е рецептата, ще ги смеся. Ето така. Аз съм приготвил повече мляко, защото имам още тиквички за пържене. Слагам ги. Надявам се да съм помогнал, ако търсите идея какъв фраер да вземете и предимствата на Philips серия 4000. Няма какво друго да препоръчвам, защото съм убеден в качеството на това, което ползвам. Още рецепти ще имаме за ерфраер. Ако и вие търсите нещо, което не знаете как се готви, питайте. Веднага, щом знам, ще кажа. Ако не знам, ще питам тези, които вероятно знаят. До нови срещи и довиждане!